сега с решенията за бизнесите, които най-тежко пострадаха от извънредното положение, Лора. Точно така. 50% от заведенията са пред фалит, затова алармират от Българската асоциация на заведенията. Затова наш гост по темата сега е Ричард Алибегов. Здравейте, господин Алибегов. В това отворено писмо, което изпращате към властта, желайки спешна среща с вицепремиера Томислав Дончев и финансовият министър Владислав Горанов, вие ще представите свой механизъм, мерки, които според вас трябва да се вземат спешно сега. Кажете ни обаче първо, в това писмо пише, че 480 000 служители са в сектора, конкретно вашия, които вече вероятно губят работата си, какви са загубите и колко човека не работят. В писмото пише, че 480 000 и съпътстващите браншове, да. Плюс нашия и туризъм, ресторантьорство, туризъм и съпътстващи браншове, точно така. За момента, значи ние удържахме до 31 март, за да изчакаме да видим какви мерки ще получим от държавата с цел въпросната мярка за заетост за 60/40. Видяхме, че тези мерки всъщност, даже и в обновения си вариант от оня ден, не покриват нашия бранш с нищо. Защо? Защото нашия бранш, ресторантьорство и туризъм в европейски мащаб като цяло и в България е закрит за момент. Той е затворен, той не работи, той не произвежда нищо. Имате обаче възможност за кетеринг услуги, доколкото знаем ние там. Кетеринг услугите е 1 до 5% от оборота на търговски обект. Това в никакъв случай, нали, разбирате, че не може да покрие абсолютно нищо. Това прави някаква заетост на 2-3 човека на обекта. Тоест, вие нямате как кеш, дори тези 40% не може да поемете, и въобще казвате мярката. В никакъв случай те не могат да бъдат поети. Тази мярка е работеща за предприятия в момента, които имат намален капацитет или спад в оборота с 30%. За тях тази мярка е супер. Доколкото разбрах също така, госпожа Стоянова каза, че това всъщност е за работещи предприятия. В момента това не е тази мярка, от която спрял бизнес и не работиш какъвто е нашия, може да се възползва. Нашия бизнес може да се възползва от тази мярка, когато отворим като помощ от държавата за следващите 3 месеца. На този етап всъщност няма никакви мерки това за нашия бизнес. Това предлагате всъщност вие към властта. Смятате ли обаче, че ще получите така подкрепа в това отношение? Имате ли вече някакъв диалог, разговори, предстои ли среща? Очакваме разговори, но нали разбирате, че вече минават 30 дни от извънредното положение и реално за сектор хотелиерство и ресторантьорство и като цяло за малки и средния бизнес няма никаква антикризисна мярка предвидена на този етап към днешна дата. Аз ви попитах в началото какви са загубите конкретно за този период. 8 март се обяви всъщност първия случай на COVID-19 в България. Какво се случи до сега? Като 8 март числа, беше, ли да може би най-слабия 8 март за последните 10-15 години, поради обявяването на това нещо предната вечер. А какви са загубите, това не може да се каже, защото печалбите са строго индивидуални на всеки търговски обект. Загубите са най-вече в това, че бяхме изградили екип от персонал, бяхме правили стратегии как ще посрещнем лятото, всеки си прави планове за туристическия сезон. Сега това всичко изчезна. Персонала ни е на борсата. С тази мярка 60/40, реално ние това, което може да направим, си представете от предприятие от 50 човека, ти може да запазиш 2-3, като да кажем най-важни, а 47 да пратиш на борсата, да излезе, което със сигурност не е идеята на да тази мярка. Да не само критикуваме. Какво конкретно предлагате, защото малко изглежда като параграф 22 и държавата няма неограничен ресурс, точно конкретна мярка, която да ви помогне? Значи първата мярка, която ще помогне е веднага тази 60/40 да влезе в действие от деня на отварянето. Ние предложихме доста пакети от мерки, писахме и попратихме писма и очакваме среща за това нещо, разбира се. Едното, което беше много важно за нашия бранш, не работейки в момента, да получим въпросната данъчна ваканция. Тоест, което, нали, да не се разбира, че ни се опрощават данъци, а се отлагат във времето за по-светли времена. Другото, което искахме ние за персонала всъщност, беше да се изчисли следната работна заплата за 12 месеца назад. Тя беше сега от 1 януари стана 610, преди беше 500. Се направи някаква схема 550 лева. Примерно безвъзмездна помощ да се преведе на всеки, който има трудов договор. И не може да работи поради заповед на министър. Нали, тук не говорим за намален капацитет, тук говорим министър. Каза, затваряте от днеска за днес. Данъчна ваканция не се ли получи обаче с корпоративния данък, с авансовите вноски? Имаше такава, така го представях от Министерство на финансите. До юни, да. 75% от фирмите плащат авансово въпросния данък. Тоест до 31 декември. Така че това, което остана, е толкова малко, че още няма какво да го смятаме като данъчна ваканция. Другото, което, нали, прави впечатление, здравните мерки спрямо икономическите мерки, това се вижда веднага. Здравните мерки бяха навременни, строги,
имаме 600 и малко заразени, срещу 5000 души всеки ден на бюрото по труда. Нали, вие виждаме как здравните икономически мерки се движат ръка за ръка. От техническо естество, като човек от бранша, можете ли да кажете какво представлява това разпускане на екипите? Защото разбрахме, големи вериги също разпускат и как... след това дали ще се върнат. Да. Всички разпуснахме всичко. Може би едно ядро от 5% запазихме. Представете си главен управител, главен готвач. Точка. Другите 100 човека или 200 или 300 ги няма. Ми това е граден персонал с години. Въпросът беше, че ние нямаше как да го задържим, защото ние няма откъде да акумулираме тези средства. За март месец хората си взеха парите и тук ние трябваше да постъпим вече по джентълменски към тях. Когато не можеш да осигуриш пари, трябва да го правиш поне на борсата да можеш да вземе пари. Сега това, което ще се случи, тъй като най-вероятно, както сме писали, ще има страшно много фалити до края на годината. Това зависи много какви мерки ще се вземат и кога ще се вземат, защото е важно мерките да са навременни, в момента изоставаме страшно. Ние, отваряйки, когато и да е това, май, юни, нямам идея, ние ще почнем с половината капацитет, т.е. хотелиерство и рантелиерство ще се нуждае от половината хора. Т.е. ако 230 или 250 хиляди пряко са заети в този бранш, колко 125... време според вас ви трябва, за да стигнете на 100% в капацитет, ако е този положителен сценарий, за който казвате започване? Горе-долу. Това зависи от мерките, които ще се вземат. Ако не се вземат никакви мерки, всеки месец отиваме с още по 2 месеца отгоре, 2 месеца отгоре. Ние смятахме при едни навременни мерки от държавата, че до 2-3 месеца след това ще може да стабилизираме и следващите 4-5 месеца вече да тръгнем да излизаме и от до година да влеземе в оборотите. Сега обаче как изглеждат нещата за вас? Ами за сега изглеждат така нещата, че мерки няма никакви. За малки и средния бизнес, за хотелиери и ресторантьори нямаме никакви мерки, караме на мускули. И ще видим какво ще стане. Ние чухме и министъра на економиката каза, зависи колко време продължи, ще планираме мерки. Да, добре, трябва до момента казахте, ги знаеме тия мерки. Схемата 60-40, 3 месеца след извънредното положение, плюс данъчна вакансия. Това го няма като предложение от правителството, това е наше предложение. Да, това казвам, добре, вашите предложения. Да. Данъчна вакансия и 60-40, 3 месеца след извънредното и положение. Да се, други механизми. И да се платят задължително данъчна вакансия и да се платят на заетите по трудов договор средна минимална работна заплата. Това е според мен, защото какво имаме ние като мярка? Имаме това 60-40, това не работи. Имаме банкови кредити, безлихвени, които са гарантирани от ББР. За тях си говорим вече трета седмица. Оказва се, че те ще бъдат готови края на април, значи близо 2 месеца, защото кризата започна от 7 март, не от 13. Вие казвате, за вас е забавено това. Еми, 2 месеца по-късно ни още те няма да могат да ги вземат въпросните безлихвени кредити. А идеята беше, като правим спешни мерки икономически, са като спешните здравни. Излиза министър и казва, затварям днеска, затварям днеска. Организацията обаче тук е малко по-сложна и трудна вероятно. Добре, тъй, като да кажем 10 дена повече. А ние сме на 30 дена отгоре вече. Няма такива мерки, които вие припознавате като правилни. Какво правите вие? Защото за наредба 18 протестирахте, сега такива мирни протести за такситата. За наредба 18 имахте доста добър диалог с властта, имахте няколко кога? Срещи, събирахте диалога, се. Диалога, нали си спомняте кога дойде с властта? Кога? След протестите? Преди протеста. Преди обявения протест, един ден преди това. Но след това се създадоха работни групи. След това се създадоха работни групи, почнахме да работим. Спря, разбира се, цялата работа. Сега не знам кога ще се поднови. Да, ма не, нали разбирате, че на бизнеса не му е работа да ходи по площадите. Всеки път, когато иска някакъв диалог. Ние затова пишеме до тези писма с очакване, когато получиш едно писмо, в някакъв срок, 2 седмици да поканиш хората. Въпросът е, че имате вече опит в диалога с властта след тези работни групи в контекста на тази наредба 18. Имаме опит в диалога, за тази цяло трябва да стигнем до диалога. Защото хората вече са страшно изнервени. Тази карантина едно на ръка изнерва хората. Липсата на знание какво става с бизнеса, какво става с работното ми място изнерва хората. И това в един момент ще гръмне. Има ли изнервяне и вътре между вас, примерно между туроператори и хотелиери и ресторантьори, туроператорите казват, те парите са там, ние не можем да си ги вземем, от нас обаче пък искат депозити да връщаме на клиента? На този етап, не, на този етап плуваме в една лодка и се опитваме взаимно да помогнем. Опитваме се да разберем кога ще стартира нещо като сезон, защото нали, да очакваме отвън къде от хора. По-скоро не, тук вътрешно трябва да си помогнем и туроператори, и хотелиери, и ресторантьори. Но пак казвам, притеснението основното на всички нас е, че не знаем какво мисли правителството да прави като мерки. И назрява едно такова вече много
нагнетяване на ситуацията. Да, разбираме добре успех. Със сигурност ще има някакъв диалог и дано по-бързо да мине цялата тази олелия. За срещата, всъщност, кога... Не, нямаме. Значи тези писма са входирани вчера. Да, да. Входирани са вчера в въпросните Министерство на икономика, Министерство на финанси и в Министерски съвет до господин Дончев. И очакваме срещи. Колкото по-рано е тази среща, толкова е по-добре за всички, за да знаят хората какво става с работното им място, бизнеса да знае как ще излиза от кризата, защото истинският проблем започва, да кажем, юни, когато отворят. И не се знае колко време ще продължи. И не се знае какво ще се случи. Ще има и намалено потребление. Нали? Да. Не е ясно какво ще случи с бизнеса. Ричард Алибегов, Българска асоциация на заведенията, за онези от вас, които ни слушат в момента в колите и не могат да видят кой всъщност говори. Благодаря, много успех, още един път казваме.